изцялвам двете коледни елхи. Най-после ми остана време да украся двете ми коледни елхи. Като ще започнем с зелената, всъщност с зелена и бяла. С зелената ще започнем с червените топки в хола. Сега ще ви покажа какъв бардак е там. Изкарах елхата, сега ще изкарам и топките. Има един голям дядо Коледа, който също ще сложим някъде. И ще сме готови с целият хол. И после ще се преместим в спалнята, където ще сложим бялата коледна елха, като мисля да сложа и сини топки. Ще видим какво ще измислим. И цяла синя украса. Да, ще има един транзишън от розовата ми спалня в коледната ми синя спалня. Така че останете до край, за да видите всичкото. И хора, ето следващата част, която трябва да украсим, като първо трябва да махнем всички тези хелоински неща. И разбира се, да сложим голямата коледна елха. С този дядо Коледа, който съм го обърнала, не знам защо, на тази посока. И разбира се и тук също всичките тези хелоин неща. Всъщност само тези трябва да ги махнем. Ето пък вече този кът е готов. Значи половината хол, както видяхте в миналото коледно видео, беше готов. И сега е ред на тази част. Така че първо ще изчистим и ще махнем всички хелоински неща. Пак идваме с нашият хелоински кашон, в който ще прибираме всичките хелоински неща. Значи, започваме първо с кълъвки. Сега, следващото нещо, което ще направим, е да приберем това хелоинско одеялце. И сме готови с хелоинската украса от дивана. Сега се местим на там. Така, хора, местим си кашончето на тук. Сега, това свети и мисля да го запазя и за Коледа. Така, вижте, значи аз как бях се сложила на другото този призрак на ваза. Сега побираме си призрачето, както и това мини призрачче, което ще е много сладко. А вазата се оставяме с розите, защото тя не е хелоинска. Сега също така ще приберем тези неща, ще ги прибера в кухнята. Няма да ги прибирам тук, защото ще ги изпотрошим. А аз си спомням, че това даже беше ми леко пукнато, така че тези неща ще ги отделим. Тези тикви с листата. Готова с половината от хола. Хелоин краса, прибрах я. Явно не е била чак толкова явно. Може би от нас и нас беше най-много спаяжината. Така че е време за коледната елха. Аз се премених вече в друг аутфит и е време за да декорираме най-после нашата елха. Първо, обаче, за целта се появява господин Павлов с неговият голям меч, за да може да украси нашата елха. Той първо по-скоро ще я конструира. Така, браво Павлов, страхотно се справяш. Значи тази огромна елха, хора, едва я мъкнах, защото бях я сложила под леглото. Но ето, господин Павлов сега я майстори. Браво, господин Павлов. Господин Павлов свърши вече неговата част по украсяването на елхата. А сега е ред аз да продължа. Първата стъпка е да оправим тези клончета, което ще отнеме доста време. Сега е ред, хора, и за втората част. Оу, yes! Come on, baby! И сега... Та-та-та-та! Последната част. Сега да правим и нея. Това е моята огромна коледна елха. А сега вече е ред да сложа и всички топки, панделки и още всякакви други неща, които имам да украсявам по нея. Както и отдолу мисля да сложа, може би, този дядо Коледа. И също така, може би някакви коледни пликчета.
ще видим, както и разбира се, лампички. Така че да се залагаме за голяма работа. Така че елхата е готова, а сега ще изчистя пода, защото паднаха доста листенца от нея. Ще сложим всички тези червени панелки. Започвам. След като сложихме панелките, е време и за тези барабанчета. А сега е да сложим и тези сладки бомбончета. И сега е да сложим и тези бляскави колени топки. След като най-после успях да набия този и хора, ето как стана за сега елхата, като това, което и липсва всъщност са лампичките, които сега ще сложим. Сложих барабанчетата, бомбончетата, тези панделки, а пък отдолу също така сложих и колени пликчета с бисквитко и дядо Коледа. Много дядо Коледовци има. Като този кът, между другото, също ще го правим Коледен там. Чака, ето това конче самотно. Имам още неща, които трябва да декорираме. Отделно също така, разбира се, имам кълъвки, имам одеялце тук също, имам още една възглавничка, смисъл този кът също не е готов. Там е готово обаче. И също така искам да ви покажа, представяме, още стоят вещерските шапки. Искам да ви покажа какво сътворих с тази баба Яга, малко не се бръзва, но този коледен автобус, да, по-скоро камион. Този коледен камион сложих вътре вода в него и ето пак си направих мистичен камион, защото му няма горе капачето. А между другото също така искам само да кажа, че имам още две такива и ако някой се интересува от такова нещо, такава мъгла, как да го нарека, ги разпродавам, защото на мен... А сега продължаваме и с последното нещо от нашата елха, а именно лампичките. И хора, ето го и крайният резултат с лампичките. Вече елха номер 1 е готова, напълно готова. Като сега смятам, между другото, тук да сложа още лампички, защото ми останаха тук на люлката, ще сложим лампички, ще видите, сега е много тъмно. Да, и също така мисля и ето тук да декорираме сега, както и хола. Така че Иван си прави пукан. Вече най-после сме готови с тази елха. Сега е ред и на този коледен кът. Като на него ще наредим този мечок, гирляндите, ще сложим също така тази елхичка, кончето, абе въобще всичките тези неща. И ще видим как ще изглежда. Да започвам. Ще представя моят коледен бар. Така, тук първо сложих гирлянд. И сега, почваме първо с тези две коледни чинийки. С това коледно камионче. Тези две супер сладки чашки, коледни, много са глътини, с две бастунчета в едната. Това конче. Има коледна свещ отзад. И също така купата за пуканки. Машинката за пуканки я няма, защото е счупена, но ще дойде. Така, готови сме с този кът. Чакайте да ви го покажа. Готови сме с този коледен кът. А сега е ред, разбира се, и на кът номер 2. Ето този. Тук ще сложим сега възглавинци, килимче и ще видим как ще стане. И там после трябва да сложа още лампички, за да светне. И ще ви покажа целият коледен хол. И сега е ред да сложим кълъвките на възглавниците. Значи имам ето такава. И хора, ето го и крайният резултат на нашият хол. Значи сложих тук това много, много сладко одеялце с бисквитко. Имаме възглавничка бисквитко. Още една кълъвка бисквитко. Там и на елхата имаме бисквитко също така. Значи като цяло доста харесвам бисквитко. Сложих тези по две свещи от двете страни. И отзад също така другите две кълъвки. Те са зелени. Тази е зелена с снежинки, а другата е зелена с елхички. И ето го. Мисля, че стана много готин този кът. Сменихме от хелуинската визия на тази коледна. Тук
За сега нищо няма друго. Ето я елхата, коледния кът. И сега ще ходим натам, като мисля да сложа лампички на люлката. Едни снежинки сега ще видите. И лампички там на камината. И ще ви покажа абсолютно целият хол готов. Коледен, без кухнята. Просто на кухнята все още имаме хелуински декорации. Там ми хрумна тези снежинки да ги сложа на тази люлка. Мисля, че ще стане много яко, защото те светят с батерии, т.е. не ми трябва контакт. Така че... И ето го и крайният резултат. А сега ми остана да сложа лампички и при камината и ще ви покажа вече целият. И сега е време да ви покажа най-после целият хол. Започваме с този много сладък кът, бисквитко кът, с килимчето и възглавничките. Продължаваме с нашата елха, дядо Коледа, бисквитко отново. Тук имаме също всичките чиники, чашки, въобще Christmas bar кътчето. И продължаваме нататък към масата първо. Масата с изкуственото клонче и с еленчето. И към този много сладък кът, на мен лично пак този кът ми е фаворит, с люлката, с снежинките и с тези много хубави пак сини такива светлинки. И отдолу сложих, разбира се, един бял мечок. А сега ще ви покажа целият хол и на тъмно. Хора, ето какво всъщност стана на тъмно. Елхата и този кът с масата и този кът. Този кът пак ми е фаворит, както винаги. Много ми харесва наистина. С тези светлинки стана супер. И с този бял мечок долу. Мисля, че стана много сладко. А сега ми остава да украся цялата спалня с новата колена елха плюс кухнята, така че се абонирай за канала ми за цял Christmas Room Tour.